Здравейте, владетели на силата! Всеки филм от Скайуокър сагата има книга, която разказва за събитията, които сме видели на големия екран. Това е добра възможност да бъде представена нова сцена или невиждан момент, но също и да се обяснят по-подробно някои аспекти от филма. И разбира се, епизод 9 ще получи своята книга след няколко дни. Но някои, които са успели да я прочитат преди да излезе, ни предоставиха интересна информация. Една от тях е за това под каква форма е CGS във филма. И отговорът е клонинг. На екрана са точните думи на автора, така че ако искате го прочетете и разбирате английски, може да спрете видеото. Завършването на Палпатин беше голяма мистерия преди да излезе Възходът на Скайуокър и дори след него остана такава. Не получихме някакъв точен отговор за неговото състояние. Сидис казва, че вече умира веднъж, а пък героят на Доминик Монахън споменава ситска магия и клонинги. Така че може да се каже, че са го споменали във филма, но това се случва за няколко секунди и никога повече не е намекнато или разгледано. Когато гледах филма си, мислех, че някак си използвал тъмната страна на силата на Ексегол, за да върне обратно физическата си форма. И тъй като това сигурно е невероятно трудно, дори за най-мощния сит, той има нужда от поддържащи системи. Пък и пръстите му сякаш бяха от изгнила плът. Но очевидно това е бил негов клонинг. От всички възможни опции, като той някак си да оцелял, да видим духа му или просто да се свързал с някакъв предмет, той да е създал собствен клонинг е може би най-лошия вариант за мен. И най-изнервещото е, че получаваме такава важна информация в книга, а не в самия филм. Все едно не са знали какво точно искали да направят и са хвърлили някакви елементи, които могат да бъдат интерпретирани по много начини. Вместо да отговорят на въпроса, те просто използват една от легендарните реплики на героя от филмите. Тъмната страна на силата е път към много способности, някои смятани за неестествени. От описаното в книгата разбираме, че Кайло Рен разпознава уредите, свързани към Сидиас, като тези използвани във войните на клонираните, за които е учил като малък. Може да се каже, че съдовете, в които бяха многото тела на Сноук, които са споменати в книгата, също е намекване, че Сидиас е клонинг, но съмнявам, че някой ще си помисли такова нещо. Клонираното тяло не може да удържи неговата голяма мощ и заради това не му остава много време. По-нататък е показано какво е направил Сидиас, когато е падал към реактора на втората звезда на смъртта. Палпатин е усещал, че светлината се появява в Вейдър и заради това започва да се подготвя много преди той да се обърне срещу него. По време на падането му, той си пренесъл съзнанието на Ексегол и така тялото му вече било отдавна мъртво преди да падне в реактора. Но това се случило твърде рано. Подготовките не били завършени и така трансферът бил несъвършен. И по този начин Палпатин останал затворен в умираща форма. Понататъчни опити били провал. Но не всички усилия били напразно. Един генетичен експеримент оцелял и започнал да живее. Това е бил синът на Сидиас, който не е бил идентичен клонинг. Той е бил безполезен и Палпатин не можел да го гледа, но неговата функция е била да продължи кръвната линия чрез по-природни методи. И така разбираме, че синът на Сидиас е всъщност негов клонинг. Това може би е по-добро обяснение и няма да се чудим кога пък ситът е имал време за да създаде семейство. Интересно е как бащата на Рей се измъкнал от Ексегол и как се озовал на Джаку с майката на Рей. Може би в друга история ще разберем. Ако погледнем от тази гледна точка към събитията в епизод 9, има някакъв смисъл. Идеята за това, че едно просто клонирано тяло не може да удържи силата на Палпатин е добра. И тъй като не му остава много, Дарт Сидиас търси внучката си, за да използва като носител на духа му. Това е окей обяснение и прави смисъл, но защо не беше обяснено във филма? И пак не знаем със сигурност дали Сидиас не може да се върне отново. Предполагам, че Рей му е била последната надежда и с унищожаването на ситския трон, може би смъртта му е окончателна. Може би никога няма да разберем със сигурност. Това завръщане много наподобява завръщането на Палпатин в комиксите Dark Empire, които са част от легендите. Но разликата между двете е, че в легендите клонираното тяло на Сидиас може да удържи духа му и неговата мощ. Ако гледам на епизод 9 от тази гледна точка, бих казал, че съм удовлетворен до някъде. И така най-вече заради това, че получихме окончателно някакъв отговор, защото не мислех, че ще има някога такъв. Все още има няколко въпроса към тази тема, но не мисля, че има някакъв смисъл да навлизам в тях. Но може би най-досадното нещо е, че трябва да разбираме това от книга, а не от самия филм. Дали е заради това, че и самите сценаристи не са имали точна представа какво да правят, или са искали да остане бегло за зрителите. Предполагам, че е първото. Не всичко в сагата трябва да получи голямо обяснение или предистория, но когато връщаш от мъртвите легендарен герой от Междузвездни войни, мисля, че поне във филма трябва да получим нещо. Този клип и много други изобщо нямаше да ги има, ако Палпатин го нямаше във филма, което определено предпочитам. И може би това е по-големият проблем в сравнение с неговия клонинг. Оригиналността е нещо, което ценя в сагата, но Джей Джей Абрамс личи, че обича носталгията, дори понякога тя да е прекалена. Благодаря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.